Двобоят започна равностойно като сериозно положение в матча пропусна Денислав Станчев. При първата си атака Денис Бучев от гостите откри резултата в 22-та минута. До края на двобоя старозагорци се опитаха да изравнят, но в последните минути Георги Павлов от гостите отвои за крайното 0-2. Неприятна загуба. Отбора на Славия, общо взето, мен лично нищо не ми впечатли, само че в хода на мача, особено през второто по време, някак си успяха по техния си начин, типично за тях, да наделеят. Имам предвид повече така, може би ръстова така преимущество, сила и там една борба, която ние не успяхме да противодействаме. В матч от елитната група до 19 години Берое допусна изненадваща загуба като домакин от Локомотив Пловдив с 0-1. Единственото попадение в матча реализира Стоян Григоров в 59-та минута.